Европа. Разбрах, разбрах. Абсолютно актуално звучащи и днеска 102 години по-късно. Абсолютно. Да, ама той разчита на идното поколение, а ние сме идното поколение. Защо не го оправим? Чакайте да ви кажа нещо сега. На другия полюс на това, което вие казвате. Не, на зрителка не ви пише Боян Валентина Петко. Слушайте на вас какво ви пише Валентина Петко в контекста на всичко, което си говорим, цялата реалност. Валентина Петкова казва, че е била продавачка в Русе преди 20 години. Вие сте влязла в магазина и тя ви обслужила. Вие сте й целунали ръка и сте й казали, че никога не сте виждали по-мила, любезна продавачка. Валентина днес живее в чужбина и казва, госпожо Лолова, целувам ви ръка. Валентина, благодаря ви много. Русе е любимия ми град и всички мислят, че съм родена в Русе. Родена съм в София на довоенното училище, но първата ми актьорска година беше в Русе. Русе е прекрасен театър, прекрасни хора и аз сигурно съм знаела какво говоря, когато съм и целунала. Свързани сте вече с нея. Азватина Никола, има един въпрос. Моля ви за кратък отговор. Коя е вашата несбъдната мечта? Кой го задава? Златина Николова. Да се видя с Златина Николова тия дни. Можем да го уредим. Може пък да е сбъдната. Дано е в България, а не като Валентина в чужбина. Не ги упреквам, които ходят в чужбина. В чужбина разнасят дарбата, мозъка и моженето на българите. Плюс това живота им е сравнително добър, но страдат за България страхотно. Много съм горда, много, че с моето българ пътуване в чужбина основаха дружество, как се казва, направиха такъв бизнес. Двама души, едно семейство, да канят български актьори. Първо да кажа колко обичам театър 199 Ани Монова. И сега всички в чужбина могат да гледат български спектакли. Целувам ви ръка. И аз, като Валентина. Беше и много приятно. Да сте много здрава, да сте много... Благодаря ви, Светло. Се толкова лъчезарна. Исках да бъда много по... Приключих, но другата седмица може пак. Хайде ще се оговорим. Дами и господа, 120 минути завършиха. Следват новините. Ще се видим след 7 дни.